В студиото е Диан Николов, икономист. Добър вечер. Представител на политическа партия Възраждане. Депутат 49-я парламент на Република България. Добър вечер. Добър вечер. Радвам се да ви видя, господин Николов, и очаквам вашият експертен коментар. Казвам не случайно това, защото непрекъснато говорим за експерти, правителство, а вие сте един от добрите експерти във вашата политическа структура. Как вървят обаче най-напред нещата около референдума за запазване на българския лев? За момента доста добре. На практика последните няколко седмици бяхме в деловодството на Народното събрание, където проверявахме 37 000, по спомен ги карам, страници с подписи, където целта беше да проверим дали на всички страници подписите на хората са там, налични, валидни. И на практика сме проверили 604 000 записа. Да. Отпаднаха много малка бройка, около 700 записа, т.е. 603 000, над 603 000 валидни останаха след тази стъпка в Народното събрание, което смятаме, че е доста добре. И в вторник миналата седмица приключихме с констативен протокол от Народното събрание и подписката е изпратена в ГРАО, където всъщност в момента вече проверяват валидността на самите данни. Тоест сега проверяват егенетата, имената и адресите на хората, като там вече ще отпаднат повече, защото ще има невалидни егенета, някакви проблеми с адреси и прочее. Да. Но това, което ние очакваме, е сега, според зависи, но да кажем под половин милион подписа не очакваме да паднат. Така или иначе по закон са необходими над 400 000, така че все още ще имаме буфер от над 100 000 подписа над необходимото, за да има референдум. Така че моето очакване е да нямаме проблеми и там. Въпросът е колко бързо ще се случат нещата, защото сега започваме да влизаме в следващата серия от мръсотии, които се опитват да ни спогодят. Да, аз точно това исках да ви попитам. Какви са възможните спирачки пред това? Референдум ще има. Да. Въпросът е кога ще бъде, като по закон, ако в следващата една година предстоят нови избори, референдума трябва да бъде с съответните избори. И сега въпросът е, ние имаме местни избори на есен. Нашето желание е тогава да се проведе референдума, защото в закона за прякото участие на гражданите в властта има едно изискване за избирателна активност. Тоест, ние не просто трябва да спечелим референдума, трябва да има и достатъчно голяма избирателна активност. Може би тук е и призива, макар че още сме далеч от... Може би факт е, че сега имаше много ниска избирателна активност, ви помага. Това помага, да. Със сигурност помага. Въпросът е да успеем да направим референдума с местните избори, а да кажем да не отиде на европейските избори на пролет. Защото там ще има по-малка избирателна активност. Тук е момента да призова и всички зрители, които се вълнуват от темата, когато дойде момента за референдума, да отидат да гласуват, защото дори да го спечелим с голямо мнозинство, т.е. много хора да гласуват за запазване на българския лев, ще трябва и самата избирателна активност да е висока. Това също ще бъде много важно. Да, ние ще говорим и с други ваши колеги от партията по този въпрос, но сега към онова, което вие най-добре можете да ни информирате, става въпрос за бюджета. Финансовата министърка каза, че ако до 10 юни мисля беше, не бъде актуализиран бюджета, не бъде внесен нов бюджет, има опасност за плащания, пенсии, социални и така нататък. Да, на практика това, което тя каза е, че ако не се удължи бюджета до юни месец, държавата преминава към нулево салдо, което на практика ще значи, че трябва да спрат някои плащания. Това би било катастрофален сценарий за държавата. Смятам, че няма да се стигне до там. От друга страна е много притеснително, че водещите партии, особено на първите две най-големите партии, на практика не бързат с разглеждането на бюджет. Добре, защо? Какво ги мотивира? Първо искаха да съставят правителство. Така са се настроили в Народното събрание, че не искат да гледат законопроекти преди да се разберат за правителство. Колко месеца? Много месеци вече станат. Да, вече мина месец и все още те първа очакваме да видим някакво развитие, но това, което аз виждам, е такава негласна оговорка. Първо да съставим правителство, след това ще гледаме законопроекти, което е
изключително недържавническо поведение, бих казал, защото времето си минава, юни месец наближава, ние трябва да имаме бюджет. А можем ли да теглим държавен дълг нов? Без решение за бюджета нищо не можем да направим. Значи трябва Народното събрание да гласува бюджет, в него да са заложени определени рамки и чак тогава може да... Да, но аз когато прочетох, извинявайте за това, което ще ви попитам, може да не звучи сериозно, че в резерва са останали 500 милиона лева или нещо такова беше... Ами, то е малко по-голямо, обаче там има, закони, които не позволяват на правителството да пипа една част от средствата. И така да, че на практика, да, има моменти, в които държавата, фискалния резерв стига до притеснително ниски нива, като естествено има едни дълбоки резерви, които не се да. Пипат, но ако изключим тях, на практика парите, с които държавата може да оперира, в някакви моменти от времето стигат до много-много ниски нива, което да, наистина е много притеснито. Имахме изслушване на министър Велкова миналата седмица. Да, то беше много дълго. Да, беше много дълго. Тя точно това обясняваше, че на практика в момента ситуацията не е цветуща. И пак тук решението е гласуването на бюджета. Защото в момента на изпълнителната власт в известна степен ръцете са вързани, без да има... Общо взето има два варианта. Или трябва да се гласува нов бюджет, този, който Министерството на финансите вкара, или другия вариант е да има удължаване на удължаването на бюджета, т.е. стария бюджет, който беше удължен до средата на годината, трябва пак да бъде удължен. Това, което аз виждам като нагласа от страна на ГЕРБ и Продължаваме промяната е, че отиваме към удължаване на удължаването на бюджета. Което все за мен пак има ли някакъв времеви хоризонт за това? Трябва да се случи преди юни месец. Това удължаване. Иначе държавата на практика ще блокира. Министерството на финансите ще трябва да реши. Те общо взето няма да има бюджетна рамка, която да му позволява да извършва определени плащания и ще трябва да реши от кои разходи да отреже. Хората се интересуват най-вече социалните плащания и пенсии, осигуровки и така нататък. Предполагам, че ако... Дори не искам да си мисля, че можем да стигнем до такъв вариант, но ако стигнем до него, предполагам, че Министерството на финансите няма да започне първо да спира плащания по отношение на пенсии и социални плащания, но ефекта пак ще бъде много негативен, защото редица държавни институции ще бъдат тотално блокирани, защото средствата просто ще спрат. Добре, какво прави бюджетната комисия? Вие в нея ли сте? В нея съм. Аз съм в бюджетната комисия. Имахме заседание първо, миналата седмица първо. Те не могат да... Не приехте ли правила за работата? Правила за работата приехме. Да. Просто под всякаква критика е скоростта и ефективността на това Народно събрание. Първо, пак заради преговорите за правителство, не искаха да сформират комисии в продължение на почти един месец. В крайна сметка сформирахме комисии, не искаха, има предвид, че за да се сформират комисиите, на практика председателя на Народното събрание трябва да вкара в дневния ред на Народното събрание такава точка, която беше избягвана в продължение на няколко седмици. В крайна сметка влезнаха комисиите в зала, бяха гласувани членовете на комисии, не бяха гласувани председатели на комисии, което пък е фигурата в една комисия, която определя дневния ред. Без председатели пак е малко блокирана работата. Решиха, че старите председатели от миналото Народно събрание сега ще председателстват. Общо взето много тромаво и така бавно се движи. Имахме една комисия миналата седмица по бюджет и финанси. Приехме правилата за работа на комисията и имаше точка разни, в която нищо съществено не се е коментирало. Сега в четвъртък имаме пак комисия по бюджет и финанси, като за проекта за държавния бюджет няма да бъде гледан веднага. Тоест няма да започнем работа по държавния бюджет. Има ли го вече този проект? Той го има. Вкараме Министерството на финансите, ако не миналата, по-миналата седмица в петък, ако не ме лъжи паметта, вкара проекто бюджета. Там проблема е такъв, че в него има заложени 6,4% дефицит, което е към 12 или 15 милиарда. ППДБ казаха, ще го направим 3-3,5. Да, само че Корнелия вчера каза, че ако успеем до 4,5. Аз по-скоро съм съгласен с оценката на Корнелия и на нейния екип. Ние също правим такива оценки. Изглежда, че може би до около 5% дефицит може да се свали, без да пипаме увеличенията планирани за пенсии, за социални плащания, увеличение на минималната работна заплата и така нататък.
За да го свалим. Това означава ли, че ще се приближим малко към еврозоната с тези 5%? Мисля, че... Не, аз не мисля. Там изискването е за под 3%. Това, което Пеканов ще иска, е дерогация, т.е. изключение да не го гледат този показател, за което аз имам подозрение, че може би България в момента лобира, защото... Ако чакайте помните... да видим първо да има правителство. Да, нека да има. Те между другото работят. Това да. Е изключително притеснително, защото в момента служебното правителство работи за вкарване на България в еврозоната под маст, без мандат за нещо подобно. Предното народно събрание... Ама те бързат, защото вашия референдум ги притеснява. Те и да бързат, референдума пак ще се състои, те не могат да навкарат в еврозоната преди да се състои референдума. Въпреки това, доколкото аз така имам информация, тяхната нагласа е, че искат да подготвят всичко, цялото законодателство за еврозоната, което значи промяна в закона за БНБ, законопроект за вкарване на еврото в България, плюс някои още промени. Искат всичко да е готово, подготвено и чакат да гледаме макроикономическите показатели на България, които трябва да покриваме, за да напуснат в еврозоната. И покрием ли ги и след няколко месеца да влезем в еврозоната. Това им е уникалната стратегия, която имат в момента. Но не. Първо няма да се случи. Ние няма да позволим толкова лесно това да се случи. Още утре сме си оговорили среща с управителя на БНБ, за да разберем на база на какво и защо БНБ в момента работи за вкарване на България в еврозоната. Имаме и такава среща, искаме и с министър Велкова, т.е. да разберем Министерството на финансите също защо работи в тази посока, защото в момента го правят на своя глава. Няма решение на Народното събрание вече за такива стъпки. Имаше в миналото Народно събрание, което обаче решение се отнасяше ако България ще влиза в еврозоната от 1 януари 2024 година. Тази дата отпадна и в момента служебното правителство няма правно основание да предприема стъпки и действия в тази посока. И сега ще отидем и ние ще искаме такива стъпки да бъдат спрени, защото зад нас или заедно с нас има 604 000 българи, които казаха искаме референдум. А те в момента едни лица, назначени там временно, без да бъдат избрани от хората, на практика работят за вкарване на България в еврозоната, което не изглежда логично. Има нещо, което искам да, така да чуя от вас. Добре ли е това, че ние излизаме от участието в две международни банки през август месец? До някаква степен. Международната ситуация по отношение на банковия сектор е много тревожна. В момента аз от много отдавна така говоря за това, че банковия сектор на Запад, както в Щатите, така и в Европа, е много по-лабилен, отколкото банковия сектор тук в България. На практика нашите банки имат по-големи резерви и са по-стабилни и по-сигурни. На Запад вече видяхте, в Щатите 4 банки фалираха. В Европа, в Швейцария една я спасиха на косъм, в Латвия фалира банка. Общо взето вижда се, че системата на Запад тръгва към фалити. Аз очаквам сериозна финансова и дългова криза да се разрази, може би до края на тази година. Ние няма как да се опазим, ако всичко тръгне... Няма как да се опазим, обаче колкото сме по-дистанцирани от тази система, толкова по-добре за нас. Първо, кризата при нас ще дойде с закъснение. Да кажем, ако бяхме сега в еврозоната, настъпили такава глобална финансова криза, на практика ефекта ще го усетим почти мигновенно. Ако сме колкото по-интегрирани сме с тяхната банкова система, също това ще се отрази по-бързо на нашите банки. Ако сме по-дистанцирани, обикновено ефектът идва с 6, 12 до 18 месеца закъснение, което е много важно време, когато предстои криза. Тоест да можем все пак да реагираме, да се подготвим. Пак ще ни засегне, пак ще е тежко. Но е по-друго, когато виждаш, че примерно в Щатите гърмят банки, когато започва кризата в Щатите, имаш 12 месеца да се подготвиш. Но имаме все пак така положителна перспектива за дългосрочните кредити. Нали така излезе една публикация, може би не се изразявам съвсем правилно, кредитния рейтинг дългосрочния. Ако влезем в еврозоната, ни обясняват, че ни дигнат така кредитния рейтинг, но вижте, това е кредитния рейтинг на България. На практика какво казва?
той е важен само ако искаме да теглим държавен дълг. Колкото е по-висок кредитния ни рейтинг, толкова по-лесно да. Да кажем, ще намерим кой да ни даде и пари. Тъй като и времето ни изтече, инфлацията днес е излезе с 11 цяло и нещо. Нормално, инфлацията ще се забавя и най-вероятно ще продължи да се забавя, просто първоначалният ефект от печатането на пари поотмина. Ще минем ли към едноцифрена инфлация? Да, предполагам, че до края на годината инфлацията ще влезе в някакви нормални рамки от рода на около 6-7%. Проблема е, че цените няма да се върнат там, където бяха. Това, че инфлацията пада, просто значи, че спират да растат цените, но те ще останат там, където са в момента. И много бързо Възраждане ще подкрепи ли някой от кандидатите за управляващи? Не, ние безпринципни коалиции няма да правим. Мисля, че позицията ни е от много дълго време, много ясна и последователна, така че да, американските марионетки в България, нека те се опитват да си съставят правителство. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Николов. Сега е време за да си припомним кои бяха гостите днес в нашето предаване, температурите в градовете и да ви поканя да ни гледате отново утре, точно в 16 часа. Има социолози, които казват, ама в тази ситуация Възраждане ще стане втора сила. Аз казвам, ще стане първа сила. И даже искам, очаквам това да стане. Добре, вие имахте един призив за общ блок с Възраждане, БСП и още няколко такива партии и организации. Всеки един от тях си вярва на себе си. Да, аз имах такъв призив и смятам, че и до ден днешен, и сега пак смятам, че без такова обединение на базата на идеи, защото ако имаме общи идеи, те не трябва да се обединим. Само, че Възраждане излиза Костадинов и казва, и тук във вашето студио сме го виждали, аз чакам Възраждане да стане първа сила и тогава ние да имаме правителство. Добре, а имате ли капацитет за това нещо? Той не отговаря на този въпрос. А можеш ли без поддръжката на други, които мислят като теб? Той не отговаря на този въпрос. Тоест, неговата линия е хубаво, правилно. Аз се одобрявам, защото той продължава линията на Атака. Добре, чудесно. Обаче, имаш ли капацитет да поемеш властта? Защото ти трябва да направиш една революция на практика. Ами големият проблем е, че зацикленето е вследствие на отказа на ГЕРБ и на ДПС да направят стъпки към покаяние. Да. Очевидно е, че всичките тези години, през които държавата се управляваше от една скрита коалиция между ГЕРБ и ДПС, с няколко открити така партньори, които след като управляваха заедно с ГЕРБ, директно изчезнаха. Очевидно е, че резултатите от това управление не са добри и по отношение на съдебната власт, и по отношение на цялостното обществено политическо състояние в България. През последните 15 години държавните служители са увеличили почти двойно в България, без да се е подобрило рязко качеството на обслужването на гражданите, без да са оптимизирани структурите по начина, по който би трябвало, при положение, че се дигитализираме, при положение, че се електронизираме, т.е. натрупаха се много проблеми и е очевидно, че има нужда от промяна. Хората на улицата ясно го казваха седмици наред, да. Но за съжаление няма все още такъв силен тласък от страна на обществото, което да реши този проблем веднъж завинаги. И затънахме в едни доста тежки противоборства в парламента, без ясна доминация на силите на промяната. И това очевидно е големия проблем. Почти бях сигурен.